Динамиката днес е голяма. Редуваме политическите сюжети в Хоризонт за вас. След ДПС поглед към случващото се във Величие. Знаете, парламентарната група на Величие се разпадна, след като 6 депутати я напуснаха тази сутрин. Напусналите депутати са Красимира Катинчарова, Юлияна Матеева, Павелин Петров, Ирена Нагинова, Лариса Савова и Росица Калинова. Основният им мотив – загуба на доверие в ръководството на парламентарната група, което започнало още в първия ден с закъснението на Николай Марков за клетвата, продължава през гласуванията в пленарната зала и стига до твърдението на Николай Марков, че депутати от Величие са предавали празни чекове. След отцепването на 6 депутати в групата останаха 7 народни представители. Броят им обаче не е достатъчен за сформирането на парламентарна група и така съществуването на парламентарната група на Величие днес бе преустановено, а всички депутати, и напусналите, и останалите, вече са независими народни представители. В кулоарите на парламента Дарин Георгиев от доскоро съществувалата група заяви, че това е краят на Величие. Добър ден, казвам на Николай Марков, вече бивш председател на парламентарната група на Величие. Здравейте, господин Марков. Здравейте. Какво е това, което се случва в Величие? Защо се разпадна парламентарната ви група? Не успяхте да танцувате и един сезон, господин Марков. Така е. След направен отказ от мен групата да се управлява по телефона от господин Евелин Михайлов, от лицето Евелин Михайлов и издадени от него указания хора, които имат зависимости от него, те напуснаха групата, за да я разцепят. Това е причината истинската. Всичко останало са изпукани от пръстите неща, които нямат нищо общо с действителността. Те напусналите обаче твърдят, че са загубили доверие в ръководството на парламентарната група. За 5 дни ли? Я помислете вие, вашите слушатели. За 5 дни загубиха доверие. Те ние сме още да си погледнат в джобовете картите. Те още са временни пропуски в Народното събрание. Още не е почнала работата. Нямаме правилник за работа на Народното събрание прият. Нали разбирате, че това са абсолютни глупости? Но предполагам, че това са хора, с които се познавате. Той е този, който им пуска СМС и друго, какво да говорят с парламентарната трибуна и станаха за смях, че пред патриарха, пред президента на тържествено заседание, пред дипломатическия корпус и други, те говорят за дънката от Варнагана, за бидона от не знам си къде, за народа, който трябва да справя с глупости. Разбирате ли, това са хора без политическа култура, без парламентарен опит, без знания въобще, които касаят тази сграда. Хора, които им се пише по телефона какво да говорят и те трябва да го правят дневен ред на парламент. Извинявайте, това е унизително за мен като ръководител на тази парламентарна. Защо обаче се събрахте с тези хора, господин Марков? Това е най-сложният въпрос. Моята най-голяма грешка се казва Евелин Михайлов, за което се извинявам на всички хора, които по някакъв начин са повярвали на идеята. Поемам тази отговорност и във вашия въпрос укора ви е абсолютно релевантен. Сега си посипвате главата с пепел и какво? Продължавате напред ли? Вижте, не обещахме на хората, не аз специално, защото аз изнехох с изборите. Виждате моето лице навсякъде. Застанах, хората гласуваха не за някоя си Албена Пекова, която никой не е виждал и е подставен човек на Евелин Михайлов като уж ръководител на партията. Тя никой не я познава, не се е явявала никъде да избори, никой не знае нищо за нея. Аз изнесох всичките избори. Имаше национална конференция, проведена в исторически парк, на което бях поздравен от всички делегати и от самата Албена Пекова като председател на партия Величие. След това се оказа, че те са направили документална измама и не са вкарали документите в съда. Аз съм бил излъган. Това са, как да ви кажа, едни измамни неща, които човек го е гнус само като си помисли къде е бил, с кои хора се е сядал на една маса и така нататък. Но може би и на мен ми е трябвало този урок, защото аз вярвам, че това, което ни се случва, имаме необходимост от него. Сега вие казвате, че сте бил подведен и излъган, но на практика така вие сте подвели колко стотици хора, 100 000 души гласуваха за вас. Кой направи тази антиселекция, за която сега говорите? Лично той е назначил тези хора в парламентарната група и вероятно ги е назначил именно заради тези зависимости, които има. Аз за тях разбрах
малко преди да се конструира парламентарната група. За зависимостите говоря и за всички останали неща. Но преди да се стигне до конструирането на парламентарната група, вие знаете, че партиите редят листи. Включват хора в тях. Вие не се ли поинтересувахте? Така ли? Нямахте ли контрол? Не бяхте ли вие лидер? Не, аз бях. Не, аз се вярвах на избори навсякъде, но аз не съм имал санкционната възможност. Разбирате ли? Някоя се обена Пекова, която никой не познава. Самия не я познавах. Тази жена. Не съм я виждал никога. Нито се е явявала някъде. Нито кой редеше после листите? Разбрах, че тя също е в схемите. Как бяха подбирани тези хора? Моля? Казвам, как бяха подбирани тези Михайлов хора? Лично. Кой редеше листите? Лично. Той е сложил тези хората, които определят по места. Всички са лица от Together, от неговите тия дистрибутори, дето заребяват хората в разни финансови схеми, да залагат апартаменти, да теглят пари от банки. И те са тези, които са определяли пак техни хора в зависимости да бъдат в листи. Всъщност те са редили листите. Аз съм нямал достъп до тези листи и не съм знал, че това се случва. Как се обвързахте обаче, господин Марков, с тези хора? Санкция. Как се обвързахте тогава с тези хора? Вие казвате финансово зависими, не съм ги схеми, виждал. структури. Аз ви казвам, че тези хора, които влязоха в парламента, аз ги видях в парламента. Никога не съм ги виждал тези хора. Никога. Нито са идвали на някакви събития, които сме правили, нито нищо. Просто това е било замисъл много преди да се стигне до това. Вероятно 3-4 месеца назад. И аз не съм имал, ако си имал достъп да мога да ги проверя и така нататък, изобщо нямаше се стигне до това. Но вероятно той замисъл им е бил пак измамени. Добре, как допуснахте това да се случи? Питам ви, тъй като... Как го допуснах? Вие сте специалист... Че... Секунда малко. Да. Така. Вие сте специалист по национална сигурност, нали така? Преподавате национална сигурност в Нов български университет. Тоест, вие имате средствата, имате професионални опит. И как така позволихте да бъдете подведен от едни хора, които наричате схемаджи и пирамида и още какво ги нарекохте? Аз не съм казал тия думи, съжалявам. Това ги въведе в разговора ни. Да, финансови какви измамници ли казахте преди малко? Финансови схеми някакви. Просто държа да говорим само с думи, които добре. Извинявайте. Да. Как? Така, сега ще ви кажа. Приемете, че има две компоненти в това, което се случва пред учители. Втората, която ще видите скоро. Едната компонента, разбира се, обществената. Тази, която, разбира се, че аз трябва да я понеса своята отговорност. Всичко. Как обаче ще понесете тази отговорност, господин Марков? Както се носи политическа отговорност. Как се носи политическа отговорност? Как? Ще напуснете Народното събрание или какво? То Народното събрание ние не сме влезли още. Ние имаме пропуски. То Народното събрание не знам дали ще съществува след няколко дни. Да напускаме или да влизаме. Разбирате ли? Народното събрание продължава да съществува. Вероятно няма да го има. Дори да стигнем до предсрочни избори, знаете, Народното събрание продължава да съществува. Формално също. То са отпуски и това е. Няма друго. Така, добре, как тогава ще понесете отговорността? Вижте, аз бях избран на конгрес, но те са извършили документална измама и фактическата страна на нещата е, че аз реално не съм. Сега дали това ще има произнасяне на съд или друго, това е друга тема. Въпросът е, че аз не нося от името на партия Величие нищо, защото дори не съм нейн член. Не сте член, не сте председател, не познавате тези хора. Как може? Когато са ви фалшифицирали или откраднали документи, примерно или измами, как да съм? Как да съм вас, ако ви оберат парите от къщи, вие ще имате ли пари? То нещата са прости. Що се отнася до сигурността? Повярвайте ми, компонентата на това какъв съм, вероятно не е отчетена дори от самите хора, с които съм бил. И вероятно как допуснахте да ви подведат? Как допуснахте да ви... Казвам, как допуснахте да ви подведат? Специалист по национална сигурност. Вие не искате да ме чуете. Чувам ви много добре, но продължавам, недоумявам. Обществената страна е една. Другата професионална среда е друга, заради която трябва да изчакате. Дали съм бил поведен, какво съм бил и така нататък. Просто трябва да изчакате, има още малко време.
Добре, след вашата поява, след като Величе успя да прескочи 4% бариера и влязохте в парламента, непрекъснато ние ви задавахме въпроса, тъй като това беше, знаете, една от изненадата на изборите и социолози и политолози останаха изненадани от това, че успяхте да влезете. Един от най-често задаваните въпроси бе: кои сте вие, защото ние имахме много малко информация за вас. Кои вие? Как имате информация за мен? Аз стоя 27 години, за Величие. И ви питахме кое е това, което ви обединява. И ви обяснявахте родолюбие. Аз бях лицето на тези избори. Аз излезох цялата кампания. Аз съм формулирал всички политически тези. Абсолютно всичко. Оказва се, даже разбрах скоро, че господин Михайлов дори няма висше образование. Той не е образован. Разберете, има неща, които трябва да се изрекат колкото и да боли. И мен ме боли. Не го казвам заради някакво лошо. Станалото, то не може да се върне. Но има неща, които трябва да се изкажат до край. А истината, след като я видите цялата, защото сега говориме с една... Това е една малка част от истината, която виждаме, така ли? Която сега се случва. Какво още знаете? А пък не е станало обществено достояние. Аз съм обещал, че ще се осветят процеси в държавата, които смятам, че са порочни за държавното управление. Кажете. Това, което се случва в Величие, е много малка част от това, което предстои да видите като цяла схема. Така че, което съм обещал аз лично на избирателите, които са гласували за нас, те ще го видят реализирано в рамките на този парламент. Кога? Казах в рамките на този парламент. Така, на порции ще изнасяте информация, така ли? Не, няма. Аз не работя по този начин. Аз не съм медиен. Има начини, по които да се видят тези неща. Ще ги видите, казах. Има много малко време още, за да разберете цялата истина. Как ще продължите напред, господин Марков? Вие казахте, ще понесете отговорност, въпреки че не разбрах точно как ще я понесете. Защото аз не съм влезал, нямам една стотинка взаимоотношение с господин Михайлов. Нито съм му взел, нито дал съм му, но не съм взел. Нямам зависимости. Живея почтенно, никой не съм измамил. Опитал съм се да направя нещо, което смятам, че е полезно за българите. Този проект политически. Смятам, че беше полезно. Дори депутатите или лидерите на тези системни партии, те видяха полезността при определени обстоятелства, които се случваха в парламент. Но това, че имало задкулисие тежко, което аз вярвам, че го има във всички партии, това никой не е баба Ванга и никой не е застрахован. Виждате, примерно, сцеплението в ДПС. Това не е ли част от едно задкулисие, което хората, които са в парламента, го знаят за какво става въпрос, но тези, които са външните наблюдатели, дали виждат същото. Затова ви казвам, че има неща, които трябва да се изсветлят, за да може да стъпиме на здраво при управлението на държавата. Аз своя път ще го поема, не се притеснявам от това, което се случи. Как като независим депутат? Че се случи. Да, аз съм благодарен, че се разпадна групата, защото с зависими хора аз не мога да работя. Няма как парламентарна група в моя морал не влиза да се командва по телефона от някой, който си мисли за олигарх или какъвто и да е. Не това беше идеята. Не това е борбата с мафията, а в същото време ти да управляваш държавни институции през телефона. Извинявайте. Иначе, доскоро имахте амбициите и така искахте да получите третия кризисен мандата за съставяне на правителство, нали така? Как да го получим? Казвам доскоро, вие сега няма как да го получите, защото парламентарната група се разпадна. Това е повече от ясно, но казвам доскоро. Имахте амбицията. Доскоро имахме. А сега казвате, слава Богу, че се разпадна парламентарната група. Аз казвам група. спрямо... Не, аз не го казвам от гледна точка. Ако бяхме запазили групата, аз това, което съм казал, имаше план. Но ако и обстоятелства, казвам, новите, които са въведени, трябва да се съобразяваме с новите реалности. Това ви казвам. И други неща. Нямаме вече... Човек трябва да бъде реалист и да приема нещата, които му се случват с благодарност. Това искам да ви кажа. Аз мятам, че всичко, което се случва, е за добро. И това, което ми се случва, макар че изглежда лошо, аз също вярвам, че е за добро. Както и да ви звучи. Казвате, че има тежко задкулисие, което дърпа юздите. Много Кои тежко са тези хора, господин Марков? Ама вие на този въпрос, нали знаете кой трябва да отговори и кой отговаря? Има начин, има конституционен наред. Ние сме правова държава и за да
покажем, че как всъщност, къде е проблема в държавното управление, нали, това се ангажирах да покажа. За да покажем къде е проблема, трябва да извървим един път търпеливо, за да може накрая, когато всичко стане ясно, хората да кажат това е. И аз съм част, точно тази академичност, която има в мен и познания дълбоки в тия процеси, те ми служат, за да мога да извървя този път до край и да покажа онова, което мога. И мисля, че ще го направя. И сега минутка буквално ни остава за този разговор. Какво бихте казали на тези хора, които ви се довериха и гласуваха за вас? Да бъдат търпеливи, ще видят, че не са били излъгани и че всичко, каквото съм им казал, ще се случи, но не по тяхния дневен ред, т.е. не по техния часовник. Понякога има събития, които са невидими за обикновения наблюдател, които се случват, но той не ги вижда. Просто трябва да изчакаме да свърши едната серия, втората, третата и за да стигнем до края до развръзка. Страхувате ли се от нови избори? Аз? Не. Няма причина да страхувам. Ние влязохме с малък процент, прескочихме бариерата. Нямам самочувствието, и сега, че пак ще ми се случи и така нататък. След разпада на парламентарната група, смятате ли, че на едни следващи избори ще успеете да прескочите бариерата от 4%? Вижте, за мен това не е самоцел да прескачам бариери, но смятам, но политики че можете да реализирате, ако сте в парламента. Знаете, като извън парламентарна сила... Ако успея да покажа напълно това, което искам в рамките на до края на до юли месец, до отпуските, мисля, че може да бъдем и втора политическа сила като субект в следващите. Да. Виждате ли какви амбиции имате? Какви амбиции имам, да. Защо не? Николай Марков, до тази сутрин председател на парламентарната група на Величие. Всичко добро ви желая. Усмихнете се, това е добре. Да, се разпадна.